втори опит. Втора част. Защото Не се смее. миналата се просра на куче. Добре. О, не. Отваряме я. О, what? не, баб. Чакай. Аз съм далече. Трябва да сме далече, защото ще се умокри на куче. О, пак. Това ще изритне. Окей, Силко. Окей. Дай, отваряй. Ще дойде кола. Да идва. Айде бе, просто го отвори това ще е за нещо. Като сте метнали камъче. Брат, ще се разгравира, бе. Камъчето. Да, това е камъче. Едно камъче Едно само. камъче го Едно газира. камъче. Едно камъче сложихме вътре. Добре, аре, сейф е. Сигурен ли си? Да, сигурен съм, да. Не бе. Сейф е, бе. Добре. Да. Чакай. Ей. Аз съм леко далеч. Баща ми ме викаше. What? Линейка ми. Приготвяме го. Добре. Е там, ти е там. Аре, ти ще идвай. Това не е много добре. Тук ще съм. Това не е много добре. Две. Окей, сме. Окей. Сега газираме на Уди. Сега си му и газирай. Това пиче стане. Това пиче стане. Я направиха Бош бабош. Да, направиха баш. Ане, отиди там и да снимаш. Да снимаш и ми кръчата. Аре, бе, бате. Добре. Ама не към колите, че ще ни убият. Кола. Добре. Още една минута. Бабош. Майката се казва Гош. Окей. Бомба, да!